Здравейте, приятели! Отново се включваме с едно видео. Само че това видеоче е посветено изцяло на Бранислав Бранков, понеже е много специален герой в моя живот. И искам малко да обясня на хората, които не са в час с нещата, какво се всъщност случва. Така, накратко. Приятелството ми с Бранислав започна 2017 може би, когато той ме потърси мене да го вода на кончето, искаше да идеме. Предложих му да идеме и на северната на Вихрен, водих го, там се убедих, че всъщност той не разбира нищо, а преди това не знаех, понеже той до момента тогава беше завършил първо ниво на планински водач, летния профил, туристическите пътеки, маркираните. Но мислех, че е много по-запознат и в час с нещата от мене, понеже я лично съм аматьор. Самоук, не съм завършил никакви курсове и знаейки, че той е завършил някакъв курс, се очаква да е по-опитен от мене. Както и да е. Отиваме на северната на Вихрен, убеждавам го да тръгнем соло да катериме, тръгваме първия пасаж на маршрут Колуара, тръгваме първия пасаж, го преодоляваме, на втория обаче преценяваме, че е прекалено рисковано, пуска въже той, питаме дали имам против да ме води, той да е водещ, викам няма никакъв проблем, тръгва той да води, в един момент, когато стига удобна за него позиция, прави установка, ми казва тръгвай, но гледай да не падаш. Това го имам на видеозаписи от GoPro-то, мога по всяко време да го покажа. При което съм малко объркан. Тръгвай, но гледай да не падаш. Че аз, ако съм ускорен, защо да не падам? И да падна, би трябвало да ме спреш. Все пак съм вързан. Както да е. Качвам се горе на местото и виждам всъщност, че положението е повече от трагично. Защото той си е забил двете сечива в снега, като пирончета в кисело мляко. При което, ако само тежестта на въжето, без моята тежест, само на въжето го пусна, те ще изскочат и потегляме. Та, чист късмет, че не сме се изтрепали. Нема акъл да се сети дори, че и той ще умре, ако я падна. Както и да е. След което я осъзнавам, че този човек няма никакво понятие какво се случва горе зимата. Летото и да има, то зимата нема. Решавам, че аз този човек повече няма да ода в планината и си оставаме в приятелски отношения. Минава се време и Боян Петров, светла му памет, се случи така, че ме покани да се качваме на Вихрен заедно. Докато се катерахме към Вихрен, нещо стана въпрос за Бранков. Дадох му пример, че с Бранков, след като съм излизал от северната на Вихрен, съм се подхлъзнал от слизане на пирамидата на върха надолу по улея Метлата, лавината най-голямата, която е на Вихрен. Там се подхлъзнах и щех да се пребия сам, понеже подцених малко леда, върху който се движех. Буквално леда. Както да е, спрях се, оцелях. Та му споменавах за историята на Боян и той ми спомена пък, че негови приятели са отишли с Бранислав някъде в чужбина и ги е поставил в такава ситуация, че ако те самите не са имали опита, ще да стане много лошо. Измъкнали са се, нали, хората, но не е благодарение на знанията на Бранков, напротив, на техни си знания. Както и да е. Той тогава, това е на 31 декември 2017, Боян тогава ми каза, че това момче, по този начин, ако продължава, ще затрие някой. Буквално беше, ще затрие някой думите. При което седмица по-късно той затри Филип, светла му паметта. Така, оттам, след инцидента, Бранислав не прояви съжаление, не прояви съчувствие, не изрази съболезнования на семейството по чатове, по групи, по постове, навсякъде беше активен, бълваше глупости, сериозно. Никъде не сведе глава, дори когато аз го захапвах по коментари едно друго, той триеше постове, пак си ги публикуваше, за да може да ги няма моите коментари. Въобще през годините чудеси.
все повече и повече аз се настройвах срещу него, защото той вместо да каже: братле, прав си, без да искам, допуснах грешки, много загина човек заради мене, свивам ушите, повече няма да ме видите, да ме чуете, както е редно по принцип да се случи. Той си продължи. Напротив, опитваше се да ме подкупи с пари, опитваше се да ме подкупи с разни по чужбина, да ме води където било пожелая, да катериме, да такова. И аз се да гледам и не вервам на очите си какви ми ги пише. Понеже да отида с човек, който аз опитвам да изкарам истината наяве, че е пребил човек, и да отида с него да катера, колко тъп трябва да съм, да нали ще ме пребие и мене. Най-малкото. Както и да е, отказвам всякакви такива негови оферти. То не беха оферти за всяка седмица да имам сеанси с някакво момиче. То, какви ли не оферти накрая ми предлагаше дори самото момиче, с което е той. Малко ми е мека думата момиче да се изразявам за това същество, но както и да е, нека да не я обиждаме. Дори и нея ми предлагаше. Всичко това го имам на скриншотове, качвал съм го в Фейсбук на постове. Между другото, наскоро, понеже за делата, които са, сега подготвяме едни неща, търсих си постовете, които съм публикувал за него, за да намеря едни неща, и се оказа, че някой е изтрил всички постове, свързани с Венислав от моя профил. Как се случва това нещо, аз нямам представа. Никой друг пост не ми е засегнат, нито за политици, нито за кметове, нито за никой. Само и единствено за Бранков ми липсват постовете, което е много странно. Че го провери този момент, то няма кой друг да е освен него, никой няма интерес да ги изтрие тия публикации, защото му се уронва престижа на момчето, видите ли, то толкова чисто, хубаво дете, ангелче, па неков обитак като мене да гледа да му се срива и реномето. Ужас! То това е... Как може такова нещо? Не знам. Малко по-сериозно сега. Наистина някой е влизал и ми е изтрил постовете относно Бранков. Затова и седнах да правя видео. Първо, че го кача в YouTube и оттам си го споделям в моя профил. Докъде стигнахме? Не знам дали ви обясних. Не съм ви. Значи, тук почваме следното. За самия инцидент. Тук имаме редица от грешки. Бранков тръгва с неопитни хора на тежък алпийски маршрут, без да им сложи котки, пикел, каска, без да ги върже, да ги обезопаси. Тръгват по ръба, отклонява ги 30-40 метра от линията на движение в дясно, над отвесни скали, така наречените джамджиеви скали, а не ръб. Отклонява ги, прекарва ги през средата на едно от трите ледени полета, средното, което е най-голямо и на най-стръмната част. Не знам защо. Отклонява ги, прекарва ги, като ти там дори опитен човек да си, опитен алпинист или какъвто ще да си, там е опасно дори с котки, защото рискувайки да се подхлъзнеш, защото и с котки пак можеш да се подхлъзнеш, не е гаранция, че няма. Дори опитен да си ти там, ако се подхлъзнеш и паднеш, нямаш времето за реакция, за да се самозадържиш, защото веднага под теб има отвесни скали, които ти ги прелиташ. Искаш, не искаш и оттам нататък вече играта е приключила. Както и се случи. Там човек си няма никаква работа. Нито лятото, нито зима. Той защо ги е отклонил? Само той може да отговори, но той не отговаря. И не каза. Той дори не намира вина в себе си, че имаме на лице загинал човек. Други такива фрапиращи неща. Момичето, с което бяха доскоро, всъщност приятелката на бившото, т.е. на покойното момче Филип, те с Бранков доскоро бяха двойка. И то веднага след инцидента. Не е да кажете половин година след инцидента. Не, приятели. Веднага след инцидента. Мой приятел, който е свидетел на случката, Александър от Пловдив, те с негов приятел бяха ги наблюдавали на хижата как флиртуват, докато момчето Филип го няма на масата. Нещата са малко грозни. Много грозни.
но понеже хората не знаете много пикантни подробности около случката, ме хейтите мене и видите ли, аз съм някакъв келеш, който иска да се сипе репутацията на хубавото момче и само се заяждам с него, завиждал съм му, не знам си какво. За кое бе да му завиждам? За кое? И ако съм в негова позиция, до сега сигурно ще си съм теглил въжето. Че жива с тази мисъл, че заради мене има погубен човешки живот. И то не е защото лавина е паднала и не е ударила и аз съм оцелял случайно, а защото съзнателно не съм ги обезопасил хората. Не е несъзнателно. Отклонени от маршрут. Много неща са. Така... Другото, което е... Да. 2 седмици след инцидента момичето идва при мене с хора, които преди това идваха в планината с мене, семейство. Те ми извъннаха, казаха: Краси, не разбрал ли си за инцидента, тарадара, момичето на момчето ни е близка приятелка, искаме да я заведеме в другата част на Пирин, малко да се разсее, да забрави за инцидента, трето, пето, окей, водиме я, спиме на чували навръх полежан. Тя се държи, все едно нищо не е станало, никой не повдига темата, нищо не говори нормално. Още една седмица след това, демек 3 седмици след инцидента вече, аз лично се сблъсквам с нея на входа на тоалетната на хижа Вихрен. В първи момент виждам позната физиономия, но докато зацепа откъде я познавам, бях такъв, нали, здравей. А тя като ме видя стресирана, здрасти, наведе главата и влезе навътре. Докато си пикая, се замислях: какво беше това сега? Това беше тая реакция? Аха! Това беше това момиче, бе. Влизам вътре в хижата. Какво да видя? Те с Бранков са на една маса. Звъна на моя приятел Александър и му викам: брато, шок съм. За първи път през живота си съм шок. Викам: знаеш ли защо? И той: може ли да предположа? Викам: пробвай. С Бранков ли е свързано? Викам: да, как позна? Той към ми: брата, ти не ми звъниш тук, така си. А и вика, по гласа, по това, което чувам, как ми говориш, вика, няма какво да е друго. Вика: нека да позная пак. Викам: кажи. Беше с момичето на покойното момче. И я таков шах с пешката още повече. Викам: да бе, ка позна. Той: братле, ние ги видяхме да си флиртува, да си такова. Седмица след инцидента, я лично, вика, пак ги засяках на хижата. Седмица след инцидента. При което съм шах с пешката. Викам: майко, какво става, бе? Това е нереално. Тия деца, вика, не го са изчекали момчето да изтине, деца, вика, бе. И с тия са вече заедно пак. Прекалено странно, прекалено грозно. Момент само да проверя апарато за времето. Добре, имам 2 минути. И при което бях наистина шах с пешката. Оттам поведението на Бранков по групите да е номер 1, да се рекламира, да се такова, как го коментирам аз и той как ми отвръща, не намирайки вина в себе си, едно друго. Въобще това ме накара да се замисля сериозно върху нещата. И след предложенията му да ме подкупи и да само и само да мълча по темата, да не повдигам въпроса, ми бяха достатъчни, за да не искам да се отказвам. На едно от делата се запознах с Жасмина, майката на момчето. Прекрасни хора с Людмил, мъжа и... Не знам какво да ви кажа просто. Много е тежка ситуацията, много грозна. Само момент, че свършва времето на фотоапарата, ще направя още едно видео.